Сбъднах една мечта, която не знаех, че има. В Бургас затвориха две от най-натоварените улици, за да можем да караме колело необезпокоявани от автомобили, под звуците на музика и да, диджейският пулт също беше на колело. Животът в Холандия определено ми отвори очите за придвижването с колело, затова веднага, щом се върнах в България след дипломирането си, купих такова. През последните години шофирам най-много 2-3 пъти в седмицата и въпреки предизвикателствата, които колезденето в България ми носи, една леличка реши да ми удари. Не бих се върнала назад. Европейската седмица на мобилността се провежда всяка година, а целта й е да вдъхнови хората по-често да използват колела, ролери, тротинетки, градски транспорт и ходене пеш като методи за придвижване. Колкото повече колела на пътя, толкова по-голям стимул за общините да изградят добра инфраструктура за тях. Знаете, интересът е важен, затова докажете, че го имате и се мятайте на колелата по-често в ежедневието си. Нека да бъдем част от промяната. Напомням, колезденето е много по-здравословно, по-позитивно, а в някои случаи дори по-бързо от шофирането.